Тази чаша за кафе разполага с интелигентен контрол на температурата и дигитално разбъркване за автоматично приготвяне на кафе. Вътрешната й обвивка, подходяща за храна, е безопасна и без мирис, което я прави идеална за приготвяне на кафе, соево мляко, протеинов прах, ванилия и много други напитки. Мощният вграден мотор се върти с до 8000 оборота в минута, като автоматично смесва всички съставки само за 10 секунди без ръчно разбъркване. Сензорният екран осигурява прецизен контрол на температурата, показвайки я в реално време, за да гарантира, че напитката ви е с перфектната температура и да предотврати изгаряния от прегряване или охлаждане. Водоустойчивият и дизайн улеснява почистването. Зареждането чрез Type-C интерфейс осигурява дълъг живот на батерията, като позволява приготвянето на до 200 чаши кафе с едно зареждане. Независимо дали сте у дома, в офиса или пътувате, това е перфектният избор и в момента е на страхотна цена. Не пропускайте! Кликнете върху връзката подолу за повече информация.